Ами, плами, за те мисля, супер си пичка и още един път се извинявам за тъпите рисунки. И само хубави неща мисля за те. Аз съм наред. Да. Ами, плами, за те мисля, че си хубава, че си пичка, имаш много як естествен тен. Страхотен. Да. И, май това. И, да. Не, много сяка, много хубава, много свикана. Абе, там всичко, което са казва. Не, разбирам това. Разбрано. Да.